Ще снима малко Викито. За първи отчетен ден. Къде отива Вики? Я кажи на тати. Имам много... Виж, какво аз съм специална. Да. Обувки с мини ползи. Къде ще ходим ни? Градина. Да. Има много дрехи там, ако се пое. Ето. Я го покажи и него. Ще вземем ли калинца? Айде, да се приготвим. Няма да го види. Има болни витаминчи. Информация, която беше напълнена и потвърдена за такова събиране, след като видяхме, че започва да събират, структурирахме и започнахме да се подготвяме, но се случи така, че успяхме да проникнем. Не така, чакай да те снимам близо, ето. Това да не се случи. Днес има академичен съвет, Твоята раница не може да се раздрихи. 2 часа, като наши преподаватели, които ни подкрепят. Сега ще ги нагласим някъде. Да, макар сега. И тук слагам ластичета, резерви. Ето ластичета. Ако нещо стане, сложи ластичка. Чашката. Вито си видя дрехите и си ги познава вече. Ето ги дрехите. Жилетка, панталонче, 2 блузки, потничи, гащи и чорапи. И пижамка. И готова ли си ти вече? Да? Готова ли си? Ма тя голяма. Да спрем сега. Айде ученичката. Ученичката. Имаш раница, да. Айде да отиваме. Калинца ученик. Айде отваря вратите там. Няма нищо. Няма нищо. Няма. Няма. Дай сега раничката вземаме, да можеш да се качиш. Ай. Ама Муни сега иде. Айде, готови ли сме? Готови ли сме? Айди, готови сме за каване. Да. Айде, влизайте. Какво правите, бе? Но страхна да не стана студено на детенце. Няма страх. Не се притеснявай. За какво? Сега, само трябва да намерим шкафчето.
свободно. Аз нали може да я снимам просто така като за първи път? Моля? Може да я снимам като за първи Може, път? разбира се. Ето тук. Ще я шляхнеш. Запомни ли си? Милушка. Ау, хубаво. Да. Много хубаво. Много хубаво е шкафчето. Ама ясно не е ходила, така за първи път. Той има и други бучици. Пантовки? Пантовки, да. Всякакви такива разбираме трехи. Чакай, къде че една раница не е? Раничка, като бъдете в шкафчето. Казаха ни много кървички чашка. Тя се я познава. Тук вътре в шкафчето. И пантовките и сме готови да влезем. Добре. Чакай, къде си точно успе? Добре. Чакай, добре. Тя нещо чурбогашки? Не съм това чурбогашки. Ами, по-топличко. Да. И в залата е там. По-топличко, така че. По-добре. Че ми вършка? Да. Да, Ваня, запиши. Не трябва да не изпусна момента, в който... Който прекрачва. Колко моменти още ще има? 0884. Този е първия. 4-3, 2-2, 30. Калина Иванова. Дай тати да го цунка, дай тати да го цунка, дай тати да го цунка, дай. Цунка. Дай. Дай тати. Ние се нацелувахме, както тя казва. Айде, кажи на мама и на тати довиждане. Чао. Чао. Ще пишем, че чакаме в момента. Чакаме. Да се обарят. Те обърни. Чакаме Вики да излезе от градина. Вече чака да види колко часа. 10 часа и 20 минути. Аз съм изпуснал както обикновено. Ами защо? Ами, госпожа не събуди като нас. Пижамката облича ли? Браво! Много добре. Те, да. Спа, ляже, изобщо не се чуди. Оте пак. С Мишко? С Джери? Ще го вземеш утре, Джери? Добре, миличка. Айде да се обличе. Виж гардероб ще виж. Виж, ядем. А, ще не внимаваш на преди, да? Виж, момченцето ти казва чао. Как се казва това момченце? Виж, казва чао. Чао. Какво?
Аз ви видях оттам. Откъде? Най-вероятно в понеделник ще ни бъде родителската среща. Да. Помагалата струват 18 лева. Ориентировъчно ви казвам да се подготвите. И така. Аз ще сложа обява, че в понеделник от 5 часа мисля, че ще бъде родителската среща. Не, изобщо. Първа група сме правили за следващия ден. Ти си нарисува ли? Чакай да го снимам. Я ми го покажи, да го снимам. Браво! Виж? Здравейте. Да. Ела да Ще ходиш на туалет? Викенце. Много хубаво. Къде ще го заведеш сега, Джери? Само нули ли ги направи всичките? Я да видим еднакви ли са? Много. Та с малко обърната, ама тя си и тъй. Браво! Купш. Айде да отидем нататък. Двамата ли? Аз мога и сама. Те ли? Да. Браво! Ай, той Джери късметлия не иска. О, той да гледа. Той гледа, пък Вики кара. Да, и сега. Така. Ехо! Дай го сега ние като го сложим. Той ще чака и тук на пъргалката. Ти искаш да минаваш пак от тия работи ли? Искам те сцените работи. Опа! Първо кои прочука. По-близката стълбичка. Айде, сега се пускаме. Иска си. Опа! О! Чакай сега, чакай по дупи да го пуснем. Ето го. Той е малък още, не може да се пуска.
Голяма вероятност да. Тя сама се качва от себе, как? Вики да помагам ли? Тя такава ли била идеята? Да. Искам и аз. Вики повлева. Айди. Ти нали имаш такова? Да. Но и по горното Ти на кое место спиш? На горното или на долното? На голото. На горното ли спиш? Да. На високото? Не те ли страх? Не, и така надолу. И аз и тук спах. Какви са на цвят леглата на Губи? Както голямо. Както моето. Както твоето. Да. Дървени. Такова, да. Да, дълвини. Ама с одялца ли се завиваш? Да. Като съм на тревичка да легне да спе. Като на тревичка. Тя имат рисунки ли? Да. Или одялцата са такива? Отделцата са такива. И тя пижамката там се остава? Да. Добре. Защото там е слази госпожа. Ще паднеш. Оли, лошо му стана на Джери. Айди сега. Ти. Айди дей. Люш. Лю, Джери. Добре си. Така, двамата. Браво ви. Вики, Джери. Вики, ти видя ли Беби Ники, дед беше дошла? Кой? Беби Ники беше дошла. При зайчета, където играете. Да. Ники да разгледа тя градината, защото тя искала, ама не са я взимали още. Защо? Защото малка сигурно още. Сигурно да. Мама е... Расте и на 2 години. Тя сега на 2, да, като порасте, ще я На взема. 3 Да, и се разбира как да ходи. да. А вие казвахте ли с там имената? Госпожата кара ли да си казвате имената да се запознаете или не? Не. А, Аз казвам. Ти казва, че се представи днеска, нали? Да. Много ми е приятно да се запознае. Да, много ми е приятно да се запозная, точно така. Имаш ли играчки, беби? Има ли стая за игра, където да играете? Не. Само в тази стая? Да. Няма повече. Ами играчки нямаш ли в тази стая? Не. Не? Няма си. Да. Ма виж, защото сте излезли навън, Вики. Заради това сте играли навън. Иначе като е студено, ще играете. Чака да направим филмче днеска. Първи ден снимаме сега. Така ли? Да. Слушат ли госпожите? Госпожите слушат ли? Моля, много интересна камера. Да, да се ексъм. харесва. Важното е GoPro. госпожите да ви слушат вас. Вече такава е ситуацията тук. Това нещо Те като стана телефонче. вече. Да. Те, че слушат. Си камерата, нали? Важното е госпожите да С много гледат. Пламен госпожи. възможности. Младите са много така бавно говорещи, не викат, не крещат, не са от тия, дето има някой роли малко. Кажа, По-изнервените. училище е много Много хубаво. изнервени, има бактерички. Валят малко да отдъхнат.
на кизлятото. Едните готвиха землината, другите пътиха. И на почивка. Вчера бе. Тук ще бъде много народ. Айде. Ето, прибираме се. Айде, прибираме се, декенци. Муни се чака да изхвърлим. Ваня, аз колата, какво да я правя сега? Колата? Що? Да я прибирам ли да я оставя за утре да ходиш с нея? Ако ще ходя